Здравейте! Днес ще приготвим много бързи, лесни и вкусни банички. Останете с нас! А ако все още не сте го направили, добре. Ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала, за да не изпускате всички вкусни рецепти, които предстоят. Хайде да започваме! За рецептата ще ми трябват 7... Добре. За рецептата ще ми трябват масло, 70 грама, 4 яйца, размер М, кашкавал 100 грама, и сирене. 280 грама и кори за баница. Слагам маслото на котлона, за да може да се разтопи. През това време ще разбия яйцата. Добре. С телена бъркалка ще разбивам. Ще си отделя част от яйцето в същата купичка, в която ми бяха яйцата, защото ще намажа баничките преди да ги сложа да се пекат. Около 2 хубави пълни супени лъжици, мисля, че ще е достатъчно. Започвам да разбърквам с вилица, защото ще е по-удобно, и слагам от сиренето. Мисля да го притегля, защото не знам дали ще добавим цялото количество. Много ли слагаш? Да. Даже май ще трябва да добавя още. Сместа трябва да се получи гъста. Добавих още сирене, общо 400 грама. Сега ще сложа кашкавала. Нарязала съм го на малки купчета, тъй като кашкавала е по-мек и много трудно се настъргва на рендето. Сместа е готова. Ето така трябва да се получи. Преди да започнете рецептата, добре е да опитате сиренето. Ако ви е много солено, го сложете във вода поне за 1 час, за да може да се обезсоли. Ще слагам плънката с лъжица. Маслото ми вече се разтопи. Сега взимам корите. Отделила съм си 8 кори, може би ще са ми малко, но много бързо изсъхват, затова ако е нужно ще се извади още. Сега режа корите на 2 през средата. От по-дългата страна режа през средата. Слагам масло. Хубаво щедро мажа с масло. Сега прегъвам на 2. Само по една кора хващам. Ще обърна, защото е леко скъсана от другата страна. Отново мажа с масло, но тук вече по-малко. И слагам от плънката в долната част. Започвам да навивам на триъгълник. След като стигна тук до края, ето това ъгълче го завивам навътре, за да може да не стърчи след като завия баничката. Не, всъщност другото трябва да завия. Ето така, и нареждам в тава, покрита с хартия за печене. Използвам тавата на фурната, тъй като е по-голяма. Продължавам с следващите. Извадих си 2 цели кори, за да ви покажа как да я прегънете. Ако искате да направите по-големи банички, ще ви покажа и още един начин на сгъване. Първо ще ви покажа как да я сгънете, ако искате да направите по-големи банички. Мажа само от едната страна.
Тук в по-дългата част. Тук мажа. И прегъвам. Отново ще намажа съвсем малко с масло. Слагам плънка. Отново само в долната част. Леко под диагонала слагам. И започвам да навивам. Отново прегъвам, за да не стърчи края. Ето по този начин. И слагам в тавата, като тази част е надолу. Другото сгъване. Мажа вече цялата кора с масло. Хващам единия край и прегъвам към средата. Същото правя и с другия край. Намазвам леко. Слагам плънка. Леко я разнасям. Слагам горе-долу до половината на кората. Сега още един път сгъвам. Тук малко ми се скъса кората. Корите трябва да са пресни, защото много се късат. И трябва малко по-бързичко да ги навивате, защото започват да изсъхват ето тук в краищата. И сега започвам да навивам на руло. Не е много стегнато, просто така внимателно навивам. Ето така. И отново тази част я слагам отдолу. Докато ги навивам, се включвам и фурната да загрее. С включени горе-долу релтан ще пека на 180 градуса. Добре е да не е много увеличено, да е увеличена фурната, тъй като все пак трябва да се изпече плънката. Ако ви е по-силна, корите ще изгорят, а плънката е възможно да остане сурова. Може да направите баничките и с олио, но с масло са много по-вкусни. Готова съм, навих ги, събраха ми се в две тави, даже втората ги направих големи, за да стане малко по-бързо. Разтопих си още малко масло, тъй като не ми стигна. Общото количество масло е около 100-110 грама. Сега ще ги намажа с яйцето и ще ги слагам да се пекат. Мажа хубаво навсякъде. Готова съм. Слагам ги да се пекат. Ще пека на най-ниското ниво във фурната, тъй като моята фурна ни нагрява много добре в долната част. След като се зачервят хубаво, ще преценя, може би ще ги обърна, за да се изпекат добре. Баничките са готови, изпекоха се за 25 минути. Реших да не ги обръщам. Последните 5 минути ги включих само на долен релтан. Вижте колко хубаво изглеждат. Много се надуха и са много хрупкави. Няма нищо, мама. Много са вкусни, наистина. Плънката се получи много пухкава, а корите са невероятно хрупкави. Пригответе си ги вие и хапвайте с удоволствие. Благодаря, че останахте с нас до края на видеото. Ако то ви е харесало, сложете палче нагоре. Долу в коментарите ми пишете какви рецепти ще са ви интересни. Абонирайте се за канала, за да не изпускате всички вкусни рецепти, които предстоят. Чао, до скоро! Чао, до скоро! Докато ги навивам, се включвам и фурната да загрее Слагам маслото на котлона, за да може да се
Реших да не ги обръщам. Последните 5 минути ги сложих. Къде ги сложих? Какво? Лавих се. Плънката се е получила много хрупкава. Не плънката. Това кога ли ще ми се получи от първия път?